двата отбора. Тя ще бъде изпълнена от Греъм Кери и ирландецът я вкарва. 1-0 за ЦСКА. Виедрис усети къде ще бъде изпълнен удара на Греъм Кери, но нямаше никакъв шанс очевидно да достигне до топката, ако съдим по това повторение, което наблюдаваме. Страхотно за изнерване на Шимич. Балканците трудно трепват на подобни провокации. Шимич. Босато не оцелва ъгъла и Шимич вкарва. А сега ще си върне на Босато за тези жестове. Приближавайки се към него, отправяйки строг поглед към бразилския страж. Много религиозен е го става Босато Кайседо. Доста успех имаше Кайседо от бялата точка миналия сезон. Кара голяма част от головец точно по този начин. Сега Кайседо стреля и се разписва. Дали не се контузи при изпълнението Жорди Кайседо? Схващане може би получи. То би следвало да има сериозни притеснения от Стойчо. За кого ще бъде проблема след това изпълнение? За Ткачук, че е пропуснал, или за Босато, че ЦСКА води в резултата? Лека засилка от Ткачук. Босато спасява. ЦСКА напред с една дуспа и жеста, който го става Босато, направи с две ръце към небето, е показател, че вярата в Господ е това, което според разбиранията на сами в първият квалификационен кръг на Лигата, на Лига Европа миналия сезон. Ахмедов над вратата. Явно шампионския гол във вратата на Карабах донесе титлата в ръцете на Левчи Баку, не даде нужното самочувствие или по-скоро спокойствие на Ахмед Ахмедов, който не оцелва вратата на Звиедрис. Когато си поигра с съперника, Босато не хвана дуспата. Сега отново същия жест. Босато срещу Шабала. ЦСКА продължава да води. Густаво Босато хваща и тази дуспа. След три изпълнения, само половината от дуспите са реализирани, но две за ЦСКА, една за Лиепая. Жеферсон реализира, трябва да се докаже като лидер. Колко голям лидер е Жеферсон. Удар на бразилеца, изключително спокойно изпълнение от Жеферсон и ЦСКА вече води с два гола. 3-1 за армейците. Предината е голяма, защото тук не говорим за 3-1 при 3-3 вкарани дуспи, но ЦСКА все още не чака нито един от тези два съперника. ЦСКА чака Густаво Босато да хване и тази дуспа. Кейта. ЦСКА е напред в европейските клубни турнири. В своя дебют в Лигата на конференциите армейците за втори път за 3 години и за трети път общо отстранява първо латвийски съперник и второ успява да надиграе по този начин съперник в Европа, след като го направи срещу Рига и сега днес срещу Лиепая. В интерес на истината, фланговете за ЦСКА са изключително активни. Мазико. Той тъкмо, за да покаже това, брат ли, Мазико! 1-0! Половин час след началото на двубоя, фантастичен пробив от Братли Мазико и ето, че ЦСКА вече повежда в резултата. Ще се върна към думите на Стойчо Младенов от пресконференцията преди мача. Той каза: в следващите години трябва да изградим отбор, с който феновете да се гордеят. Е, вече 30 минути струва ми се. Феновете на ЦСКА могат да бъдат изключително доволни от начина, по който тима им се справя. Мосюга спечели спорната топка, изпреварвайки съперников отблиз, а оттам нататък Братли Маз... Йомов, дублиран на фланга от Иван Турицов. Тъкмо към него намери продължението Георги Йомов. Сега шанс за ЦСКА, топката във вратата, 2-0! Греъм Кери засече центрирането на Иван Турицов, който заслужава много големи комплименти за това, което направи. Шеметно първо по време за червените. Със сигурност, няма съмнение, най-силната продукция на ЦСКА от началото на сезона.
Георги Йонов затрудни много Иван Турицов с топката, която му подаде, но пък крайният бранител на червените стори необходимото не само за да запази топката в очертанията, ами да я центрира по възможно най-удобния начин за Грем Кери. Забележете само и движението без топка на Кери. Фантастична работа от червените. Матай. Кери. Към Георги Йомов. Добра работа от Йомов! Жорди Кайседо, 3 на 1! Фантастичната игра на червените в атака продължава Георги Йомов с асистенция към Жорди Кайседо. Червените просто се забавляват в атака. Моментален отговор от страна на футболистите на Стойчо Младенов, след като допуснаха гол. Отново възстановяват аванса си от две чисти попадения. ЦСКА Осиек 3 на 1 към 43-та минута на срещата. Струми се, че всяко едно центриране, което червените отправят, е огромен, огромен проблем за отбраната на Осиек. Ето че и първият момент, в който Жорди Кайседо успя да изпревари за спорна топка бранител на съперника, стига и до гола. Да, имаше го и един момент, в който по-рано в срещата Жорди Кайседо отново можеше да се разпише, тогава не го стори. Сега обаче нямаше какво да го спре. Това беше добро докосване от Грем Кери. Кайседо получи от Хамзача Такович. Тук демонстрация на скорост от Жорди Кайседо. Фантастична работа от нападателя на ЦСКА. 4 на 1 Георги Йомов. Гол реализиран от Георги Йомов. Попадение обаче, което е изработено изцяло от Жорди Кайседо. Образно казано, днес червените в предни позиции буквално летят. В своят 19-ти матч в евротурнирите Георги Йомов се разписва за трети път. А ЦСКА прави огромна крачка към следващата фаза плейоф. Току преди групите на Лига на конференциите. Забележете, тотално смаза физически своя съперник Жорди Кайседо. И достави топка на Георги Йомов, която струва ми се просто бе невъзможна за пропускане от десетката на червените. Михаил Жапер бе човека, който позволи на Жорди Кайседо категорично да го надбяга. Очертава се европейска, луда европейска вечер за ЦСКА, при която да бъде сразен Осиек. Георги Йомов от нея. Справи се с съперник. След това Йомов добре видя Вилцхут. Включване на Грем Кери, който ще стреля. Топката е във вратата. ЦСКА повежда в резултата. Фантастично изпълнение на Грем Кери. Ето за такива грешки червените трябваше да дебнат и да се възползват. Фантастична работа от Кери. До тук плана на Стойчо Младенов и ЦСКА сработва перфектно. Минутата е 33-та, а Грем Кери прави общия резултат от двата мача 5 на 2 в полза на ЦСКА. Те случайно много хора говориха за влиянието на Грем Кери и в първия мач. Ето че това се затвърждава и в тази среща. Разбира се, комплименти за Георги Йомов, който отне топката, много бързо успя след това да се справи с съперников футболист. Отлична комуникация имаше, разбира се, и между Вилцхут, който просто предостави топката на Грем Кери, за да ви... Иван Турицов обаче с подаването успява да намери свой съотборник и опасността остава пред вратата на Виктория Пилза. Пак ти Бобион. Добро завъдващо движение. Вилцхут.
Топка за Греъм Кери. Кери стреля към вратата и топката е в мрежата. ЦСКА повежда след само 6 минути на националния стадион. Те е един от най-силно представящите се футболисти на ЦСКА от началото на сезона. Изпраща всички тези фенове на трибуните на националния стадион в екстаз. ЦСКА повежда рано-рано срещу Виктория Пилзен. С много търпение, с изключителна прецизност и класа, ЦСКА е напред в резултата. Да, армейците трябваше да потърпелят след има няма 2-3 минути от националния стадион. Но когато се отдава техния шанс, ЦСКА удря и то удря звучно. Греъм Кери бележи без пуш. Има доста мачове в квалификациите на Лига Европа и Шампионската лига. Най-вече с екипа на предходния си отбор Жилен. Йомов вече в наказателното поле. Георги Йомов стреля 2-0 за ЦСКА. Малко повече от час след началото, ЦСКА изравнява общия резултат и вече води с 2-0 на националния стадион. Бурна радост в червено и в този момент този спорт, дами и господа, се връща обратно в начално положение. ЦСКА Виктория Пилзен, 2-0 тук в България, 2-2 в общия резултат. А само вижте откъде тръгна пробива на Георги Йомов. Окей, частицата късметия имаше, но какво значение има всичко това? Най-важното в този момент е, че топката е във вратата. ЦСКА изравнява още резултат. И в този момент и от психологическа гледна точка предимството на армейците би трябвало да стане още по-значимо. Центрина към близката града. Топката е отклонена. 3-0 за ЦСКА. Дива радост на националния стадион. Юрген Матай отново изправя всички на крака. А ЦСКА гледа много, много уверено към групите на Лигата на конференциите. Драма, емоция, дами и господа. А в крайна сметка ЦСКА е буквално на минута две от групите на дебютното издание на Лигата на конференциите. Е по възможно най-емоционалния, най-драматичния, а вероятно и най-късния начин, но ЦСКА е на път да го направи. Перфектно отклонена топка от Джеферсон и на далечната града. Грешка няма. Юрген Матай праща топката във вратата. ЦСКА 3, Виктория Пилзен 0. Е, обеща Стойчо Младенов, че тази публика, тези верни привърженици ще тласнат ЦСКА към обрата, към историята, към една паметна европейска вечер. И за сега всичко това е на път да стане реалност на националния стадион. Момент на върховно напрежение. Всичко или нищо за Виктория Пилзен. Центрирана тук близката града, топката е отклонена. Нищо повече и така, дами и господа, ето го финалния съдийски сигнал. ЦСКА е в групите на Лигата на конференциите за сезон 2021-22. ЦСКА се осмели да мечтае. ЦСКА знаеше, че може да го направи. Е, ЦСКА го стори. След една незабравима вечер, противно на историята, която показва, че българските тимове не се радват особено на мачовете срещу чешки съперници. Тази вечер ЦСКА го направи. Тази вечер ЦСКА подари един истински подарък на всеки един свой привърженик. Изпрати в екстаз всички тези привърженици. ЦСКА, дами и господа, след като си позволи да мечтае, ЦСКА показа на терена, че е по-класен отбор. И след 120 минутна драма, армейците са в групите на Лигата на конференциите. България и през този сезон, уважаеми зрители, ще има два участника в европейските клубни турнири. Лудогорец ще вземе участие в групите на Лига Европа, а ЦСКА намира своето място в груповата фаза на Лигата на конференциите след една изумителна драма, след една историческа вечер, след един двубой, който, повярвайте ми, много дълго ще живее в паметта на всеки един фен на червените. Тази вечер ЦСКА беше смел, ЦСКА си позволи да мечтае, а ЦСКА подплати тези мечти с изключително силна игра
и в крайна сметка, въпреки че загуби преди седмица в Чехия с 0 на 2, днес ЦСКА не остави отговор на Виктория Пилзен и намери своето място в групите на Лигата на конференциите. За вас вълбоя коментира Любослав Лозанов, дами и господа. Вие обаче не сменяйте канала, те първа ни чакат първите отзиви от, убеден съм, изключително радостните армейци. Тази вечер принадлежи на ЦСКА. Крайен резултат от националния стадион: ЦСКА 3, Виктория Пилзен 0. Общ резултат: ЦСКА, Виктория Пилзен 3 на 2.